Здравейте и честит празник на всички бивши, настоящи и бъдещи студенти. Днес е 8 декември. Надявам се да това по някакъв начин да ободри, ако не настоящето, поне идеята за нормалност, в която се опитваме да задържим. В днешното предаване, в първата част, ще говорим с председателя на общо практикуващите лекари в Стара Загора, доктор Слави Славов. А втората част ще се свържем с Мариана Пенчева, директор на Средно училище Максим Горки в Стара Загора, за да проследим какви са предизвикателствата през втората седмица на дистанционното обучение. Започваме разговора с видеовръзка, разбира се, с доктор Славов, с всичките условности, които проистичат от тази видеовръзка. Дано да успеем да я осъществим нормално. Добър ден, доктор Славов. Добър ден на вас и на вашите зрители. Веднага започваме с основните въпроси, които имаме към вас, за да не губим време. Първият въпрос е свързан с издаването на електронно направление за PCR тест. Тема, която обсъждаме от поне 2-3 месеца. Сега вече би трябвало нещата да са реализирани, да са факт. Кажете на практика как стоят. Да, най-напред аз също искам да поздравя всички студенти, бивши и настоящи, да им пожелая да бъдат здрави и да вярват в това, което вършат, да бъдат дразновени и да не се отказват. Сега по отношение на вашия въпрос, да, електронните направления са факт, с заповед на министъра и анекс, който сключихме преди по-малко от седмица. Общо практикуващите лекари имат право да издават направления за PCR тест в електронен и в хартиен вариант, не е само електронния вариант. Разбира се, като всяко ново нещо, електронните направления имаше известни недоогладени моменти в назначаването им и част от колегите общо практикуващи лекари все още се лутат и не могат да направят така, щото да бъде възможно това електронно направление, но е възможно издаването на такова направление на хартия. Въпрос на време е тези технически проблеми да бъдат отстранени. Това означава ли, че на територията на Старозагорска община или от членовете на вашето дружество нито един не издава все още електронно направление? Не означава. Може да има, но това са единични хора, които са издали такова направление. Самия анекс, който подписахме, е с валидност от 1 ноември. Ние го подписахме преди една седмица. Нали разбирате, че то няма как ноември месец да сме издавали нещо, което не сме имали договорено с здравната каса. Да, това е ясно. Въпросът от сега, от да кажем тези няколко дни. Когато стана възможно това нещо, станаха ясни, че са на лице технически проблеми, които затрудняваха издаването само на електронното направление, но не на хартиеното. Да. Така че издаването на направление за PCR тест е започнало още с подписването на този нов анекс към Националния рамков договор от началото на този месец. Самия аз имах затруднение при издаването на такова електронно направление, свързано с стиковането на електронен подпис с Националната здравна информационна система, чрез която трябва да бъде издадено това направление. Сега от тази сутрин вече нещата са отстранени. Затова въпрос на време на няколко дена това да бъде извършено от всички общо практикуващи лекари в областта и в страната, разбира се. А системата пригодена ли е за подобно електронно направление тогава, когато е правена? Защото ние говорихме с вас още преди 2 месеца, мисля, за това как се подават всъщност данните от вас към тази система. Откъде изникват, освен електронния подпис, и другите технически трудности, с които се сблъсквате? Ами това са софтуерни проблеми. Те не са свързани с наше нежелание или... Да, аз разбирам това, да. Възможности, да. Това са неща, които ще бъдат отстранени в хода на работата. Като всяко едно ново нещо, което трябва да стартира в реално време, възникват такива въпроси, които се отстраняват междувременно, и това е, пак казвам, въпрос на няколко дена да бъдат отстранени тези неща. Да разбирам ли, че от тази сутрин вие сте успели да издадете такова електронно направление? Да.
Да, успели сте. Да. Да, окей. Добре, тогава говорим и за хартиеното направление от началото на месеца. Всъщност там има ли някакви проблеми за хартиеното направление и през какво трябва да мине пациента за това? За хартиеното направление, всъщност това е, което издавахме досега и за което нямахме право да издаваме за PCR тест. Това е като всяко едно друго направление да. За изследване. Пациента е на преглед, констатираме съответните симптоми и му издаваме направление, което е разпечатано. Както стана ясно, в този анекс уточнихте, че при наличието на 2 от общо 11 симптома имате право да издавате такова направление. Точно така. Да, кои са... това предполагам, че значително облекчава начина за издаване на тези направления. Да, точно така е. Това облекчава нашата работа, облекчава и ходенето на пациента, защото до сега системата беше такава, че да. Пациента трябваше да бъде разкаран до рези. Съжалявам за проблеми да, с връзката, проблем. Но телефоните звънят така постоянно. Ще бъде, да. Пациента имаше един доста по-дълъг път, докато достигне до лабораторията, да е съкратено до минимум. След като започнахте да издавате електронни направления, дали се увеличи желанието и така нагласата на пациентите да бъдат пращани на PCR тестове предвид на влизането на антигенните тестове? Вие какво препоръчвате всъщност? Значи, двата теста са коректни и извършването на антигенния тест изисква много по-малко средства и по-бързо се извършва като техника. Но е сравнително точен, без да претендира за 100% съвпадение, но е над 90% съвпадението на бързия антигенен тест. За да бъде обаче, да влезе един пациент в статистиката на болните от коронавирус, той трябва да има направен PCR тест. И то в лицензирана лаборатория, бързият антигенен тест не го поставя в тази категория на карантиниран и на човек, който влиза в статистиката, която слушаме всяка сутрин. Желанието на пациентите не бих казал, че се е увеличило. То е същото, каквото беше миналата и по-миналата и преди един месец, миналата седмица и преди един месец. Хората идват при нас, когато имат оплаквания. Не идват само. Да, ще изчакаме това време, дано се появи и образа. Съжалявам, но отново връзката пак има телефонно обаждане. Да. Аз си дам сметката и зрителите сега ще видят колко сте натоварени всъщност от към телефонни обаждания в случая, тъй като това е най-големия проблем в момента да се свържеш с личния си лекар по телефона, тъй като той почти винаги дава заето, но ще говорим и за това. Въпросът ми по-скоро между какво да избере пациента, антигенен или PCR тест? Стандарта в лечението и в статистиката, това е PCR теста, разбира се. Бързият антигенен тест може да бъде извършен в повечето лаборатории срещу заплащане. Здравната каса не покрива разходите по един бърз антигенен тест, така че всеки пациент може да прецени. Има пациенти, които идвайки при нас или обръщайки се по телефона, вече са направили този бърз антигенен тест. Имаше едно недоразумение в този анекс, че нямаме право общо практикуващи лекари да назначаваме PCR тест на хора, които са направили бърз антигенен тест, той е положителен, което някакси не вървеше в контекста на всичко, което се случва. И както много неща, веднага имаше корекция на този анекс и сега имаме право и на тези хора да назначаваме PCR тест. Това с бързи антигенен може да се издаде направление за PCR тест. А защо според вас така и тези резултати от антигенните тестове не влизат в официалната статистика и не служат като входен тест за приемане в болница?
Това е въпрос на държавна политика. Аз не мога да отговоря защо не влиза, при условие, че той е по-ефтин и същевременно достатъчно достоверен. Разбира се, при всеки един тест, включително и при PCR теста, може да има отклонение, както в фалшиво положителни, така и в фалшиво отрицателни резултати. Резултата от което и да е изследване трябва да бъде интерпретиран от лекаря. То не е самоцел и не означава непременно страшна пресъда. Това е основание да се предприемат действия, които да имат адекватно, лекаря да има адекватно поведение, също пациента да бъде назначил най-подходящото лечение. Когато говорим за държавна политика и за това, че този тест е по-евтин, обаче има нещо друго, което е важно. Тъй като хората предпочитат по-бързия начин до достигане на резултата, така обаче реалната статистика, реалната картина на заболеемостта остава абсолютно скрита. Не сте ли съгласни? Не абсолютно, но до някъде е доста, доста различна. Тя не отразява реалността. Това, което се в медиите, е само хората, които са изследвани с PCR тест. Точно така, остава да. Остава една голяма кохорта хора, които не влизат в тази група, но те са с коронавирус. И те са поне 4-5 пъти повече от това, което се изнася. Значи, представете си за какви мащаби говорим, на които ние не правим разчетите си въз основа на тези мащаби, които всъщност са различни. Нали така? 4-5 пъти е доста по-голямо число. Точно така. Има ли постъпка? Според мен това е реалната статистика, а не отговаря. Да. Има ли механизъм лекарски? Реалната статистика е много по-голяма. Очевидно, да, както и вие казвате. Има ли на механизъм Лекарския съюз да повлияе на държавната политика, както казахте, това да бъде променено? Механизма, това е точно Български лекарски съюз, който е в постоянни преговори в всяка едно отношение за всяко едно нещо, което се случва в здравеопазването. Ако щете електронното здравеопазване, ако щете наредби, сега друг е въпросът до каква степен ще бъдат чути, разбрани и възприети тези предложения. Да, разбирам ви, затова попитах дали се водят такива преговори за включването на антигенните тестове като официална статистика, още повече, че въз основа на тази статистика се вземат решения за съответните мерки в държавата. И това е важно, предполагам, че се разбира. Да, поставяне. Добре, да, поглед към начина на лечение и развитието на заболяването от така, с течение на времето. Последните няколко седмици са белязани от пик на заболеемостта. Как смогвате първо, така да ви питам, да обслужите и да отговорите на всички обаждания, да приемете пациентите? Увеличи ли се потока при вас? Определено през последните 2-3 седмици се увеличи потока. И то предимно с хора с оплаквания, които насочват към заболяване от коронавирус. Успяваме трудно, както аз, така и моите колеги, да се справим с многобройните телефонни обаждания, с посещенията, които са в кабинета. Но момента е такъв, че стъпка назад не може да се прави. Трябва да гледаме напред и трябва да се справим по някакъв начин с създалата ситуация, която е в полза на пациентите и на обществото. Има ли промяна в лечението, в протокола за лечение на коронавирус при вас? Няма протокол за лечение на коронавируса. Няма такова нещо като алгоритъм първо, второ и трето, което да спазват до болничните специалисти и съответно и болничните специалисти. Всеки един от нас назначава лечение според своя собствен опит, според знанията, които притежава, според информацията, която е придобил за заболяването. Разбира се, има основни групи медикаменти, които влизат в съображение, но не може да се каже, че когато установим коронавирусно заболяване, действаме по един и същи начин при всички пациенти. При някои пациенти се налага
включване на антибиотична терапия на определен етап от развитието на заболяването. При други изобщо може да не се наложи антибиотик да се ползва. Основните групи медикаменти, които се използват, това са симптоматични медикаменти за антипиретици, аналгетици, разбира се, имуномодулиращи средства, витамини, общите мерки като уводняване, хигиенно-диетичен режим. В по-тежките случаи влизат съображения антикоагуланти, антиагреганти, антибиотици, кортикостероиди, което вече е при по-тежките ситуации, тогава се налага включването на такава терапия. Сега вие казвате, няма протокол за лечение. Аз първо да ви кажа, че съм виждала такъв протокол за лечение при един от общо практикуващите лекари, подписан от професор Пекова. Това е едно, което искам да ви кажа. Така? Това е препоръка, да. Препоръка, значи все пак има такъв протокол. Да, това, което ви казах. И другото, което искам да ви кажа, че вчера говорихме с професор Йовчев, който каза, че при тях има смяна на протокола. Тоест, оказва се, че азитромицина не е ефективен, по неговите думи, и се сменя с цефалоспорини. Питам ви, защото да не се получи някакво бъркане в хората, които ни слушат. Пак ви казвам, тук става въпрос за използване на определени групи медикаменти, а не точно, точно фиксиран медикамент. Да. Става въпрос за групи медикаменти, които влизат съображение в определен етап от развитието на заболяването, защото се оказва, че това заболяване е много многолико. При един пациент може да мине съвсем незабелязано, при друг да протече в свръхтежка форма и да причини смърт. Така че, научихме се много от началото на пандемията за лечението. Сменят се препоръките в определен момент. Така и сега. В началото залагахме на хидроксихлорохин, после залагахме на кортикостероиди, сега и ивермектин се намесва, който все още го няма в България. Така че развива се и медицината заедно с пандемията. Какво научихте вие лично? Може ли да се предотвратят тежките последици при лечението и развиването на да речем, тази типична за COVID бронхопневмония? Дали могат да се предотвратят? Трудно е да се каже. В много от случаите пациенти идват при нас вече с развита такава бронхопневмония. В момента, в който те се обърнат към нас, те вече са с бронхопневмония. Но това не е онази банална бронхопневмония, бих казал, която познаваме ние от досегашната си практика. Тази бронхопневмония е по-различна. Тя се лекува по различен начин, продължава по-продължително и дава най-вероятно отражение в бъдеще за този пациент. Това нещо не може да го кажем все още, тъй като трябва да мине време, за да проследим тези пациенти, да видим как ще се развиват нещата при тях. Белодробната фиброза, която се описва, тя става в времето. Аз лично нямам такъв пациент, който да съм го проследил и да има такава белодробна фиброза. Дано да нямате. Основният въпрос, който си задават пациентите, е кога всъщност и трябва ли да започна антибиотик? Вие как действате в ситуацията? По принцип, при по-леките случаи не започвам веднага лично аз с антибиотик. Антибиотика влиза в съображение при симптоми, които не се повлияват от стандартното лечение. Когато има определени показатели в лабораторното изследване, когато са повишени определени показатели, като C-реактивен протеин, скорост на отяване на еритроцитите, когато има данни за пневмония, тогава влизат в съображение и антибиотиците. Понякога е комбинация от два антибиотика. Да. Въпросът е кога става късно? Това пак ви насочвам към това. Късно кога става? Задавам ви този въпрос, защото много от пациентите казват, че личните лекари се презастраховат и започват да изписват антибиотик още от самото начало при първите симптоми.
Пак, значи ето пак се връщаме на протоколите на лечение. Има ли такива или няма? Всеки един от нас назначава лечение според собствения си опит и според собствените си знания. Аз лично в първоначалните 2-3-4 дена, ако тези симптоми се увеличават, да, може би ще започна още от началото на антибиотик. Но ако са леки симптомите, според мен не се налага още в самото начало антибиотик да се включи. Добре, и въпрос свързан с това, кога един пациент трябва да бъде насочен към рентген? Това е преценка на лекуващия лекар. Кога трябва да бъде насочен в рентген, когато състоянието му насочва към евентуално развитие на пневмония, тогава може да бъде насочен към рентген. Това е във възможност на всеки един общо практикуващ лекар. Преценката е на лекуващия лекар. И въпрос пак от зрители, които да речем са в карантина, но му имат осложнение, трябва да бъдат видени насочени към рентген. Как се осъществява този въпросен зелен коридор? Този зелен коридор става с обаждане на пациента от РЗИ, които му дават разрешение да напусне мястото, където е карантиниран и съответно да бъде извършено изследването. Ако не може да се свърже с РЗИ, както най-често се случва, заради голямата им натовареност? Това е проблем. Да. Ние не сме авторизирани да даваме този зелен коридор. Дават го инспекторите от РЗИ. Само те? Да, да. А личните лекари могат ли да съдействат по някакъв начин? Разбира се, може да съдействаме чрез наше обаждане, пак във връзка с... Но пак на РЗИ трябва да се обадим, за да може да получим такова разрешение. Добре. Може би на финала на разговора, ако имате някакви препоръки към пациентите и въобще към колегите си лични лекари, възникнали от проблеми от конкретния, от практиката ви? Ами, бих препоръчал на пациенти да бъдат по-дисциплинирани, да спазват правилата на вътрешния ред на всеки един кабинет, да спазват на определен им час за преглед и да не се ходи безразборно на преглед, тъй като става смесващам здрави хора, часове, в които преглеждам болни с COVID и съмнителни за COVID. Така че, отивайки безразборно в предлекарския кабинет, се създава предпоставка за заразяване. Да. Най-добрия вариант е да има назначен час, който да бъде спазен, за да има безопасност за пациента най-вече. Кажете на финала буквално за ваксините. Какво препоръчвате? Вие имате ли вече... Да. Това е въпрос за ваксини COVID. Да, за тези, които се чакат, за тези, които започнаха пристигането на фризери и съответно имаме вече национален вакцинационен план. Вакцинирането е възможността, която да спрем тази пандемия. Аз съм определено за ваксините. Може би с условието да бъдат изследвани антителата на пациента, който ще подлежи на имунизация, защото ако той е преболедувал, той има вече такива антитела, макар че в препоръките за имунизация се казва, че може и преболедували също да бъдат вакцинирани. Ваксините са нещото, което могат да спрат тази пандемия. Това зло, което ни сполетя и което вече цяла година тегне над всички нас. Имате ли притеснения по отношение на кратките срокове за разработване на тези ваксини и за, да речем, някакви странични действия? Такива опасения, каквито изпитват, да речем, 40 и колко и 8% бяха, мисля, че от българите, според едно експресно проучване. Около 40, да не се фиксирам в цифрата. Да, определено имам притеснения, тъй като бяха разработени в много кратък срок. Ваксини за други заболявания се разработват с продължение на години, но
все пак това са световни фирми, не бих се осмелил да кажа, че информацията, която ни предоставят, е фалшива. И това е все пак шанса ни, за да спрем пандемията. Добре, благодаря ви, доктор Славов. И аз благодаря. Лек ден и хубав празник все пак вечерта, ако може да отделим няколко свободни минути за това. Доктор Слави Славов включихме по видеовръзка. Той е председател на Сдружението на общо практикуващите лекари в Стара Загора. Рекламите сега, след което ще говорим с Мариана Пенчева, директор на Средно училище Максим Горки.